Господин полицай, господин полицай, идва в нас. Господин полицай, идва в нас. С пистолета в нас. Господин полицай, идва с нас. Господин полицай, господин полицай. Господин полицай идва в нас с пистолета в ръката. Реко, свали го от ръката, да не взема да ти го вкарам между краката. Този пистолет тук, ако си мислиш, че ще ти върши работа, няма да стане. Защото време горе на образите ми показва, че е бил моят празен този пистолет. Вземи го, свали оттам, да не ти вземе да ти тежи на гащите. После и жената ще иска да те остави. Господин полицай, къси полицай, да не си мъжката путка или женската. В МВР-то си много мъжката, а къс стъпиш на махолата си женската. Какво да ти говоря, ти ме разбираш, няма да ти повторям. Ако си мъж, ще ме разбереш и ще дойдеш тук до мен, за да го вземеш за мед. Господин кмет ми каза да бъда кмет. Не искам, защото не ми трябва да съм кмет. Аз и така съм си човек. Не искам да съм кмет, аз и така съм си човек. Аз и така съм си човек. Така съм научен да живея и така ще си живея. Не предавам приятели тук и не ги предавам. За никъде не ги предавам. Тук не се нуждая от пари. Имам пари с чували. Хора тук пари и се топля с чак, защото те са пари и не ми трябва. Топля си с пари, а ти се топиш с дърва. Като си мислиш така, като мъжеш, моли да ми кажеш нещо. Като си полицай, не означава, че си закон. Една просто значка, която може да я спориш още сега. Една проста значка, която може да я спориш още сега. Още сега на момента не ме дразни, да не вземеш да се изпразни. Ще ти се изпразна в ухото, господин полицай, и ще вижда само мен. МВР-то ще го забравиш, мога да те мраза заради това, защото правиш подкински работи. Отиваш в МВР-то и ти си като мен, ама отходиш в МВР-то да ме покариш. Аз си мисля, че ще ти сложа пагон, ще ти сложа онова отдолу, да ти е по-яко. Даже и жената ще го хареса и тебе ще те изгони. Ще иска връчет ми жената и бъсата. Върла, връчет бъсата. Прави ми тази песен, ще те чакам тук за тази песен до година да я запиша и сега да я пусна. Има ли значение ако сега е направи или до година е пусна? Като погледна нагоре на образите показва ми, че е 4:20. После като погледна младен рота ме заболя. Къс да правя, когато погледна нагоре виждам самолет номер 5.